представим нашия проект за здравословно хранене, с който целим да дадем на широката аудитория правилните начини на хранене, избирането на правилни упражнения и правилните тренировъчни режими. Чрез сайта ви може да се обогатите по всякакви теми, които ви вълнуват. Чрез съответните менюта ще получите лесно и бързо информацията. Имаме в началната страница 3 форми за мазнините, въглехидратите и белтъците, като отделни теми. Също така имаме бланка, с която може да се свържете с нас, менюта с здравословни храни, упражнения и тренировъчни режими. Също така и бутони за препращане към сайтове като Facebook и Twitter. Реализирали сме нашия проект чрез HTML, CSS, Bootstrap, Notepad++, JavaScript и Email. Това са източниците, от които сме взимали информация и картинки. И сега ще преминем към демонстрацията на самия сайт. Съжалявам, аз сега в сайта и защо не видях, че не Това е на нашия сайт, нашата начална страница за ефектът при зареждане на самия сайт Fading Up. Сме използвали Animate CSS. В началната страница също така отдолу са ни трите теми за магните, въглехидратите и белтъчините. И трите са структурирани по един и същи начин. Имаме бутони за препращане към съответните страници, обаче интернет е много бавен. Отдолу на всяка страница имаме футър с
към профилите ни в Twitter, Facebook и съответно имейла на сайта ни. Имаме също така и оверлей меню, в което са посочени сутрите под менюта за фитнес. В него ще намерите упражнения за всяка част от тялото, която искате да тренирате. Също така има и кардио упражнения за тези, които искат да отслабват. В супер здравословните храни сме използвали 4 колони, в които сме сложили снимки на храните и като сме натиснали на всяка една от тях си има съответна информация за самата храна, с какво помага, как се приготвя и така нататък. В диетите имаме пейджър от 2 страници. В бъдеще ще го направим по-голям. В него имаме по 9 диети в страница. С бутон се препраща. Имаме снимка, както и заглавие на диетата и съответно по 1-2 изречения какво представлява. В контакти са представени информация за нас, Facebook, имейл, телефон и както може да се свържете общо взето с нас. В началната страница имаме бутон за връзка, който ни препраща към форма, с която ви си пишете имейла, мнението и как да се обръщаме към вас. И ни изпращате общо взето това направили сме сайта ни да бъде лесен за употреба. Използвали се на динамични бутони, за да може да се стига лесно до всяка страница. Съответно си има връщане назад до страницата, в която сме били преди това. И да. Следваше дълго. Това, което тя ви демонстрира в момента е как като ти се счупи техниката, трябва да не губиш самообладание, да дишаш дълбоко и да импровизираш. Затова те накарах да го направиш, защото няма да ти е първи и последен път. Затова да карам да дишаш дълбоко и да вентилираш, защото едва избута до края. Нормално е да ви се чупи техниката, винаги се чупи техниката. Интернетът спира, аз съм правила поне 15 пъти презентация без презентация, защото съм я забравила, щупил се проектори или нещо друго се е случило и трябва да избуташ час и половина и да държиш аудиторията концентрирана. Така че нещо, което наблюдавам и е фидбек по отношение на презентациите, не дейте да презентирате двете. Ясно си разграничете ролите, това и за всички останали ви го казвам. Единият се занимава с техниката и диша дълбоко зад кадър, единият излиза отпред, не дей да се криеш зад катедра, зад маса или зад каквото и да е било и презентира това, което имате да кажете. Иначе се губи фокуса. Кой говори, кой не говори. Трябва да имате ясно разпределени роли, какво се случва. Като се щупи нещо, щупило се е нещото, нищо няма да се случи. Дишате дълбоко и продължавате нататък. Дизайна на сайта е един от най-добрите. Просто шапка ви сваля, момичета, един от най-добрите дизайни според всички тенденции, всичко, което трябва да се направи супер юзер-френдли, супер лесен за навигация, супер файн. В Mac мили хора нищо не се виждам. Аз съм с Mac, гранд шрифт нямам. Значи пак картинките са там, шрифт никакъв. И защо не мога да разбера какво се случва, трябва да, вероятно, да пробвате на различни машини, къде какво се случва, като предавате проекти. Хомпейджа всичко ви са адекватни спрямо картинките. На хомпейджа слагайте welcome menu, слагайте акцент за кой е вебсайта, какво ще се случи и как ще се случи. Сложите ли се двете снимки на този вебсайт, сайта ще се ползва за сайта за познанство, да ви пишете ни юнаци и да ви свалите неща в него. И всъщност сега ще ви обясня, проблема ще дойде от вас. Защото на хоумпейджа вие сте си сложили имената и свържете се с нас. Работата, ако ме интересуваме, нали, пишете ни.
Това е много важно. На хоумпейджа се слага информация за какво е сайта. В случая сайта е свързан с здравословното хранене, фитнеса и диетите, не да ви пишат на вас. И трябва да ви имате в предвид. В IT индустрията има много малко жени, красиви жени още по-малко. Така че трябва да го имате в предвид това нещо и от самото начало да си поставите границите, кога, къде и как, защото ви уверявам, ще имате страшно много покани. Уверявам ви в това нещо. Второто нещо, което трябва да пипнете около вебсайта, дай се слез надолу малко, защото това се зареди. Сайта ви е повече за фитнес и хранене, по-малко за белтъчни, въглехидрати и мазнини, затова ви съветвам тук да промените акцентите. Тоест, белтъчните, въглехидратите и мазнините ще влязат като подменюта вътре при храните, а пък тук изведете трите основни категории – хранене, диети и спорт. И така да се влиза надолу. Трябва да пипнете шрифтовете. Всичките имате проблеми с шрифтовете. Смесването на шрифтовете и невъзможността за акцент са нещата, по които трябва да поработите. В случая имате почти еднакъв размер, почти всичко ви е болт. Трябва да ги пипнете леко, заглавията ви да са в по-голям размер, да са повече болтнати, пък надолу да са по-финни и бутоните удачно да са цветни, защото те са ви call to action-ите, т.е. за да кликнат върху бутона, това зеленичкото е удачно да се стои зеленичко, за да им привлича вниманието и да кликнат, да проверят какво се случва нататък. Тук с малко помощ на другия компютър, който е с WEBLOZ, успях да разгледам вътрешните секции. Имате проблем нещо с това, както зареждаш шрифт? Да, смисъл при мен изобщо нещо не се вижда, аз се разгледам това на момента. Но вътре имате смесване на големи широки снимки и по-малки. Придържайте се при форматирането на текстовете и на снимките, т.е. започнете ли с широките снимки са тренд, колкото са по-големи, колкото са по-широки, толкова по-хубаво. Използвайте една широка снимка и надолу развийте текста. Да разбутвате като в Word и класните работи нещата, една снимка горе, една отстрани, една отдясно, не е много печелившо, защото разфокусира погледа. Не знаеш снимката ли да гледаш, пък текста ли да гледаш. Отгоре една снимка, отдолу една снимка е окей, вътре имате шрифт, ако искате да сложите акцент, правете вътрешни препратки. Вътрешните препратки са ви окей и за SEO оптимизацията. Препратки към външни сайтове, които не ви плащат, не е удачно да правите, защото ще научат да не ви плащат, а в крайна сметка до голяма степен това да го правите в интернет и да изкарате пари. Така че го имайте в предвид това нещо. Той има да ви сподели много проекта. Значи, в което е, аз много се благодаря. Аз по принцип повечето проекта много ми харесва категорията, просто защото съм бил участник, има една сентиментална така настройка към цялото нещо, но вашето проект ми харесва поради една много ясна причина. Аз съм учил 2 години да търпя на майка ми да спре да яде храни бокуци. Да, буквално в смисъл тя яде бокуци, ама истински бокуци. Взема си само от магазина и го пържи в много олио, което е ужасно смисъл да се мъча да я убедя, нали, че това не е правилно, обаче тя няма смисъл да го направи, защото тя не го разбира, тя е смъкнала по този начин. И когато вашата идея е, тук според мен вашия сайт е много силен това да покаже на тези хора, които не са запознати визуално, нали, в смисъл ясно, кратко и точно защо програмите не трябва да правят, защо това им вреди. И това ми хареса, че видях първо трите основни типа храни, защото тя не е наясно с това. Просто тя знае, че трябва да яде и го прави както трябва. Сега ще почна и за това ми хареса това на проекта. Тоест имат мисия. Имате мисия, да. Да ви го преведат това ми казва. Да, аз сега ще почна да ви И мисията е ясно дефинирана. Да. Тоест разликата между този и къде отчитаха животните. Те излязоха. Между този и проекта с животните е, че на homepage е много ясно дефинирана мисията. Като махате, сложете с нас и като го напишете в едно изречение, нещата ще влезнат. Сега получим да записам няколко неща. Първото, което е, почна много горе, че са структурирани упражненията, гиковете или да не са гикове, или да имат някакво зареждане, защото като почна да отварям упражненията и почнем да зареждам гиковете и почна да бави сайта. Това е малко колко смисъл. Яко е, че са гикове, изглежда малко като такъв готен сайт, където вижда смешни неща. Ето тук, виж гиковете. Общо взето упражненията яко, че сте сложен, даже супер. Въпросът е да измислите или по як начин, защото
Това е хубаво да ги показва, че не ги обаче те ги като почнат да зареждат компютъра, не почват да забиват с това компютър. Ембеднати видеа са по-добре. Да, ембеднати видеа и някакво горе-долу яки картинки, която да показват и по-упражнение. Понеже двете спортувате да ви давам бизнес потик, ако го осветните този сайт и започнете да записвате авторски видеа, можете да изкарате пари от продуктово позициониране в рамките на вашите видеа. Просто сте красиви и ви уверявам, че ще ви гледат. И няма смисъл да го прикривате, и няма смисъл да се правите, че не го разбирате. И така или иначе имате интерес към храненето, имате интерес към спорта, като да качате чуждите видеа, можете да започнете да снимате ваши. Ще ви дадат пари за продуктово позициониране и можете да направите живеш бизнес модел от нещо, което е окей и е близо до вас. Това е много добре. Да. Мога да ви дам конкретно как да го направите. Имаш планите момчета на подрастване? Не, момичетата ще им се влязат. Момичетата ще влязат информацията, момчетата да гледат. По отношение на визията и по отношение на лицата, един от хората, които ви препоръчам също да прочетете е Дрейтън Бърт. Дрейтън Бърт има книга издадена на български, тя е за имейл маркетинга, но много от нещата са приложими в веб. И той казва, че хората харесват лица. Ако имат лица, ако вебсайт има свое лице и използвано лице, това продава и привлича интереса. Мъжете харесват жени, красиви жени, жените също харесват красиви жени. Когато използват, обичат да гледат лица на жени. Това имам предвид, няма нищо общо с сексуалността. И когато използвате във визуалните си материали лица на красиви и усмихнати жени, това създава емоция и заради създадената емоция хората харесват и четат това, което пишете и това, което правите. Затова ви го обяснявам. Къде? Също е. Да, хубаво като видя упражнението да видя туториал, защото аз примерно, като почнах да се занимавам, като почнах да тренирам, 95% от упражненията не ги правя като трябва. Смисъл, не знаех просто къде е върху, защото... Това е текст или са? Може и клипчета, както тя перфектно се клипчета, покажете кое как се прави. Смисъл, стоката е много важно, защото примерно да видиш лежанка и не си